Здравейте, банда, това е Комери Клуб подкаст. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Христо Радоев. Боми. Добре, пичове. Ит се завръща в подкаста. Отново и... се завръщам, приятели. И под стара Комери Клуб традиция, когато Ит се завръща в подкаста, говорим за какво? За неговите вълшебни приключения и пътешествия по света. Е, сега трябваше да тръгне музичката. Добре, ами Ит се... едни приятели се бахме, че мога да стана такъв travel блогър. Само, че мога да си позволя да блогвам само два пъти в годината, нали? Не мога, въведнъж два пъти в годината поствам. Точно ще ви ти кажа, че то е много модерно през 2001 година особено. Не мога да повярвам, че все още ги има тези хора. При положение, че вече ние знаем за всяка държава, за всяка дестинация твърде много. Аз знам за навсякъде твърде много. Е, виж сега, едно е да ти дават факти за държавата, друго е да ти дават лично изживяване в някаква страна или лични преживявания в пътуването. Ами, ако ти ми разказваш, окей, добре, интересно ми е. Ако някакъв тапанар по телевизията ми разказва как са ходили в Тибет, ми сори, не ми е интересно. Знам повече за Тибет сигурно, отколкото той знае, да я знам. Или пък ако знам по-малко, дреми на хора. О, здравей, Доналд Тръмп. Знам за Тибет, но повече от всички. Тибет е мой приятел. Тибет е мой приятел. Познавам Тибет. Много ме кефише компилацията с Доналд Тръмп, където всички са му най-добри приятели. Моцарт е много добър. Аз съм голям приятел с Моцарт. Да, но сега примерно дават всеки път... Абе, по различен начин го правят. Примерно Алекс гледаше едно руско предаване, където двама човека отиват в една страна. Единия, примерно, трябва да изкара 5 дена с $100. Другия има неограничен бюджет. Той имат челенджи, да, приключения, да. И така. Смятай колко са отчаяни да го разнообразят. Да, най-интересно. Да. Ами, това е интересно. Реално е интересно, защото примерно ти можеш да разбереш как да, ако нямаш много пари, как да отидеш някъде да се забавляваш. И как ако имаш много пари да отидеш някъде да се забавляваш и да си намериш баланса, като го гледаш. А замислял ли си се, че ние не познаваме собствените си територии? С Боми, като отидахме в Индия, живяхме там на екскурзия 2 седмици. И за мен беше ужасно. Хей, спомняш ли си, когато живяхме в Индия? Ужасно, екскурзия. Ужасно приключение беше за мен. За нея беше супер. Но след това я казвам, добре, същото можехме да го направим в някоя от гетата в България, в София или в Пловдив. Има прекрасни гета, по нищо не отстъпват на Индия. И те акат на улицата. Абсолютно. И защо не го направим тук? Защо не ходим тук в гетата? А защо не го направиш? Дадем? Еми защото не ме кефи. И затова и в Индия не ме кефши. Но ето, ай, Боми иска, можем да отидем и да спестим $10,000 и да го направим тук. Между другото, Алекс ми е казвал, защото тя имаше един период, който доброволстваше там в едно от гетата, да, някакво училище, и разправяш, че е много интересна ситуация, как отиваш и ти си малцинството някъде. Mm-hmm. Отиваш, те те гледат странно в магазина, защото ти си малцинство, ти никой, примерно, не виждат на ежедневни начала бял човек там. Влизаш в магазина и те си казват, да, какво правят тук? Да, точно. Това е тази тук. И ти се чувстваш така, и те чувстват така, е много странно. И което... мето, всеки трябва да го преживее малко или много, за да може да оценява, да се държи по-добре с други, с различни, когато те дойдат пък на твоя територия. Еми, много хора не мислят така, но... Ти не, аз в смисъл подкрепям те, но върви го обясни на някой, който е расист от както е, знае какво е друга раса. Така че... Добре, давай да видим сега твоето пътешествие. Ходи в Англия. Какво да, се случи там? Ходих в Лондон, понеже една наша приятелка е на командировка там и там след месец и половина се връща, и да използваме момента, че има къде да спим за без пари. Добре. И да се видим с нея. Тази последователност. Еми, реално да, защото ние ще се видим с нея след месец, така че но по-яко да отидем до там. Беше доста готино, за втори път ходя там. Доста емоции изживях. Ходихме по музея, едно друго.
Винаги като започна да говоря за това и не знам откъде да започна, и винаги ме поставяте в такава ситуация. Кажи за Лондон! Искаме. Дай ден по ден. Искаме объркването, лошото нещо, неприятното, което се случи. Искаме твой хейт. Ти си за това си... Господ, като те е създал, си е казал... Много позитиви за направя съвършеният човек, който ще нахейти по най-добрия възможен начин Англия. Един ден в подкаст. Е, баси. Не, вещо, аз изкарах много добре. Е, за това нож бе аз. Ето това е. Ходихме в музея, например, няма да разправям за баналностите там, Natural History Museum и така. Да. Ходихме в музея на доковете, което си казах, не ми пука в принцип, ама в квартала сме, знаем, че е там, да минем там. Човек, това нещо беше огромно. Не знам дали може да си представяте музея на доковете. Какво си представяте, като чуете музея на доковете? А док е където нещо за корабите... Да, да. Да. Добре. На Темза. Представям си от всички епохи да има съоръженията, които са разтоварвали кораби вътре. И аз така си представя. Добре. Това го имаше. Добре. Но имаше още 3 етажа освен това. Ага. Мисля, това беше една малка част. Имаше... Ма то са за робството, ма за търговията с роби, ма за подправките, ма за... Добре, тези неща толкова... супер интересни, които ги изброи току-що. Това казвам ти горе-долу интересните неща. И това не е... Не знам, човек, защото в началото примерно ти виждаш няколко неща и са интересни и си кажеш, а да, това е готино, и това е готино, и това е готино. И в един момент почваш да се насищаш. Като ти... Аз поне вече не знам да от възрастта ли е, от какво ли е. Обаче като отида на някъде, където като съм в друг град, и почва да се пренасищам емоционално. Се виждам някакви неща, поемам информацията, наслаждавам се на изкуство или на каквото и да гледам. И в един момент си казвам, окей, каквото и да поема повече, няма да мога да го оценя. Ага. Бях така на първия етаж от този музей на доковете. Ага. Тема, за която не ми пука особено много. И не знам как го бяха направили. Музея на доковете беше явно супер привлекателен за деца. Имаше десетки деца. Тичащи, блъскащи се, виещи и не на български, а на английски. Което се оказва, че е доста досадно. Защото те говорят такъв дебилен английски, нали, защото е в Англия с... британски акцент, нали? И всички са Mommy! Mommy! Tell daddy! Добре. Едно от нещата, които са ми липсвали супер много като дете, които съм искал да имам, но съм нямал, това е именно това нещо, да са ме зарибявали по неща, да ми покажат, примерно да вляза в музея на доковете и да разгледам в детайли, или да се зарибя и да си кажа, о, искам да... I want to know more about it. Как са докове на английски? Докс? Докс. Или да си кажа, о, докс are cancer. Не искам да знам нищо повече за тях. Напротив, в моето детство не са ме зарибили по абсолютно нищо нашите. Нищо не са ми показали. Ни в Стара Загора неолитните жилища, освен Стара да Загора, да тъпите покажат. Неолитни жилища. Имахме една галерия. Сега поне имат галерия вече. Старите хали ги направиха на художествена галерия. Да, аз като бях малък, нямаше художествена галерия. Имаше една до съда. То е, там, колкото да. Е това е тук горе. Малко по-голямо. С 10... старозагорски съвременни автори, т.е. Ицо Радоев вкъщи нещо си е рисувал и така нататък. Е, не е задължително, те може да са готини, но просто сега, не са това. Сега в Стара Загора има и историческия музей, който е супер нов и много хубав. Има и галерии,
има и не знам си какви още неща. И малко ми е обидно, че по мое време ги нямаше тези неща и нямаше как да се заребя. Слава Богу, може би нямаше да направя комеди клубовете, ако нямахме и самодейност, поне и това да видя, че е яко. Защото езиковата гимназия има самодейност, където виждаш, се запалваш колко е яко да правиш някакви такива неща. По принцип да, в момента специално според мен в България, ако човек има желание, може да зареби хлапето си с много неща. Особено, примерно в големи градове, като сега София, Пловдив, Варна, според мен... Има и интернет вече, брат. Нещо аз мога съвсем леко да те зарибе, вече ти да се зарибиш онлайн, да сърчваш, да гледаш документарис, да гледаш в YouTube клипчета за това нещо. В днешно време можеш където и да живееш, може да се зарибиш и да те вдъхновят нещата. Да, абсолютно. Ходихме в Comedy Store-а. Ага. Там много се изкефих, наистина беше си изживяване. Смяхме се. Различното от това, което... Трябва да призная, че като обстановка у нас не е никак по-лошо. В смисъл при нас Comedy е... Да, Comedy Club София си е доста яко. Добре. Защото там нямаш, нали, Боми ме предупреди, че нямаш маски там. Маски, да, нямаш. Това се оказа много неприятна ситуация. Еми да. Държиш да. Си пикето. Да, обаче българския направи газар. Ли ти впечатление, че на тях не им прави никакво впечатление? Защото английския газар няма проблем с това, но българския газар ти можеш да си представиш какъв проблем ще има с подобно нещо. Къде сте расли, бе? Тук няма къде си стая, къде си стая виските, бе? Моята жена е всяка вечер. Именно. На Боми знаеш за колко неща е така? Мога да се представя. Проблеми, които са доста по-добре, отколкото в английския комеди клуб. А ти си бил в най-хубавия комеди клуб в Лондон. Да. Да, нали? Исках между другото, чудих се дали... Просто не бях с хора, които са толкова заребени с комедия. Ага. Ходеше ми се и да пробвам и още едно място. Аз исках постановки хубави да видя, защото Лондон е едно от нещата, които... Проверих за постановки, проверих... Викам си, добре, ще проверя най-скъпата. Примерно, защото знам, че Хамилтън е най-скъпото възможно, което може да гледаш. Поне за щатите знам, че е било... Повечето са в една ценова категория. Те upper class, които са почти всичките най-ници. Ами, билета, два билета бяха над 300 паунда. Над 300 си е скъпо, да. Добре. Да. И решихме, ще отидем някъде другаде. Ще отидем на кръчма. Ще отидем за 15. Аз ти казах, че щях не това. То колко беше? 20. Не това, но някакви по-сносни, защото има доста сносни цени също на постановки. Аз ти казах, че щях да спонсорирам. Да. Иване, може ли да изли оти на театър? Иване, пари за изкуство. Пари за изкуство инвестираме. Ами заслужава си бе човек. Това е нещо, което... Аз затова Лондон ми е предпочитана дестинация пред всички други дестинации, защото там можем да посещаваме такива неща. Докато в Италия не мога да отида на театър, защото нищо няма да разбера. Да. Пак ще отидем. Смисълто там е толкова готино и толкова много неща можеш да гледаш и да правиш, че никога няма да ми писне на чувство. Добре. И какво каши за шоуто? Шоуто беше много готино. Не знам, ще ми е интересно ли на хората да разказвам? Давай. Добре. Ами, примерно направим впечатление, че там имаха MC. Имаха човек, който излиза и обявява хората един по един, като междувременно се бава с публиката и си... Има различни варианти. Принципно MC-та има и така нареченото американско MC и така нареченото британско MC. В Великобритания MC-то е добър. Който се справя с нещата. В американския метод е най-трагичният от всички. Примерно някой Open Mic-ър вземам и той не е MC, просто излиза и такова. Ами, той не е толкова да развеселява, колкото да свърже и да обира и да направи някакъв да преход между единия от другия. Да. Това е и третия вариант е като нас шоукейс формата, в който комедианта обявява следващия комедиант. Да, в смисъл просто беше различно и ми направи добро впечатление, защото MC-то беше готин. Ага. Беше забавно, бяха общо 5 човека и те имаха този формат. Ти беше на бестов. Ти през уикенда ли си бил? Да, петък е бил. Ти си отишъл на най-силното шоу за седмицата. Събота им е най-силното, петък им е второто най-силното. Петък беше шоу. Доста готино. Пълно си беше. Да.
Отново бяха, мисля, че 5 човека, освен на MC-то. Късно като... или рано шоу отиде? Рано. Рано шоу отидох. Защото не знаехме как стоят нещата. Защото някои ни казаха, тук всичко трябва да резервираш винаги. Вие ми казахте, няма нужда. И, аз, да. И ние без резервация отидохме, нали, както ми казахте, час по-рано. Влязохме си без проблем. И... пак имаха такъв нещо като open micer. В смисъл, не е бил open micer, но е бил човек, който не е от The Comedy Store. Да. Той беше готин, хареса ми. Абе всички бяха много, много яки. Изкефиме, имаше една мацка, всъщност, която завърши шоуто. Защото винаги в английските, нали, всичките комедиантки винаги си говорят за пусито. И... тая мацка говореше за фанито. Да каже фани. Стандартно бе. Значи направим впечатление, както могат са супер любезни всички там, за части от секундата могат да бъдат тотални животни. Mm-hmm. В смисъл, както са супер любезни и могат да те припсуват и да те... Това по улицата хората говориш, което... Навсякъде. Защото в The Comedy Store там някой беше направил някаква забележка на Алекс, не знам какво, някаква крова. И после, след шоуто, понеже нямаше масички, бяха пластмасови чашките, по пода беше като след фестивал. Е, да, беше, да. Трябваше да минат с багери така да ринат. А в щатите е още по-брутално, защото там имат... Ей, да го почистваш това между шоутата. Направо си ужаса. Ужасно. В щатите е още по-брутално. Те затова ползват само пластмасови такова, което ние също не можем да го наложим. Онзи ден някакви бъхти буклуците сте тук кенчета бира. Към, ах, брат, в това сте в пластмасови чашки всичките. Но както да е. Нещото, което е интересно е, че в... чакай точно, за какво ми каза ти преди една минутка? Че са животни... че са животни, че обръщат. Много е... Абе, много порско. Еми да. Да, в щатите тръгнах да ти казвам, че там пък в повечето, особено те по-известните, има two drinks minimum, което пък вече там прави съвсем свинщина. Защото тук имаш много хора в Англия, в Лондон, които няма да си вземат нищо. Имаш доста пиячи, но имаш много, които няма да си вземат нищо. Там е задължително да вземаш яко. Минимум две питиета. Но пък и там има шоутата са супер дълги. Можеш да влезеш по средата на шоуто. Зависи, ти гледаш пак Comedy Store, който е по този начин. Пак се почва къртенето, пичове. Това се чува и на подкаста. Както да. Добре, давай и какво друго? Като ходихме, защото постоянно с метрото пътуваме, да. Там метрото е тотално различно от нашето. Mm-hmm. От гледна точка на това, че нашето е като апартамент. Да, в смисъл, за мен е много ужасяващо тяхното метро. Ти влизаш и примерно в нашето и ти се чувстваш свободно, нали, дори да е пълно. Абе, сякаш чувства се въздух. Там е жестоко. То е като... Колипка да, е. Като да. Малко. Не го наричат The Tube. Имат и по-големи влакчета. Не са само такива ускупени. Имат, но повечето са такива, защото са им стари тунели. Те са много по-мънички. Те не могат реално да ги променят. В едно метро с Алекс се изгубихме. В смисъл, изгубихме се един друг. Беше много жестоко, защото ние пътуваме. Постоянно сменяме метро. И както, нали, вече виждаме, че е един малко по-пълен влак. И една точно пред мен е такава, направи коронния номер на българските баби, качваш се във влака и заставаш е така. Ти вече си вътре и решаваш, че щом ти си вътре, няма причина да влезеш по-навътре. Другите хора може да не влязат. И една така, точно по този начин, влезе, застана на входа и се хвана за това. И аз, нали, реших, че потукашен метод трябва да я бутна с лакът лекичко, за да влезе навътре. И аз тъкмо тръгвам да я бутам и, нали, Алекс е зад мене и вратите се затварят през мен. И ти тръгна без Алекс. И тамошните врати не са примерно да спърта е толкова от тебе и си кажа, има човек. Не, те захлупват. Значи имах...
Алекс е била защипана. Не, не, аз бях защипан. О, не! Което е по-лошо, както я го гледнеш. За малко да загубим още един резидент. Човек, чувствах се като хлебарка с пинсети хваната, разбираш? Е, така, значи имах... После на жълтата ми шапка имах черна линия, ето така. Де. Ма чакай, нали не тръгна метрото и се отвориха обратно вратите? Не, смисъл, те се затвориха се през мен, добре. След което се отварят супер за мъничко, за да мога аз да се промъкна. И аха, се... дори не се отварят, хубаво. Не. Чакай, топ педера, само да се знае. Цак! И се затварят веднага. Е, затова ги уважавам англичаните, защото те дават назидание да си знаеш педал, че друг път да не ги правиш тя номерца повече. Човек, беше супер гадно, защото за части от секунда само бам и то агресивно. Уважавам, защото английското метро казва на своите ползватели: вие сте буклуци, на нас не ни интересува, не ни пука за вас. Ще мрете, ще правите... Ще се возите ли? Ами аре, возете се като си толкова отворени. Айде да видим. Бързаш ли да го духаш? И само влизам, точно с врати се затварят между нас. Тя Александ, правим е така. Значи за 2 секунди трябваше да решим какво да се разберем, да реша как да й го обясня и да й го обясня с ръце. Ага. При което направих стандартното, нали... Другата спирка съм. Ами... Да, но... Тя не го е разбрала. Не, тя го е разбрала. Обаче, аз по време на пътуването си казвам, добре, що другата спирка? Много сме зле. Реално след две спирки трябва да слезем и двамата и да прекачим. При което аз си казвам, аз ще пиша едно съобщение, нали, в я Фейсбук, я нещо, ще сме на еди коя станция. Моля ви се, на всички фенове и на всички вас искам да го кажа. Когато нещо се загубите някъде, това, което знае последния, това направете. Не мислете да го направим по-лесно, не мислете да го направим по-удобно. Направете това, което последно знае другия. Да. Боми не се случи в мола онзи ден. И какво? Много неприятно, защото аз си казвам, добре, няма да сляза. Тук слязат три станции по-нататък, за да сме там, където трябва да бъдем. И пращам и там на Фейсбук, след което вече една станция по-късно съзнавам, че за разлика от нашето метро и както разбрах повечето метро станции едно по света, е също отива насам и насам. Няма обхват. Там няма обхват. В лондонското метро няма обхват. Не можеш да пратиш нищо. Нямаш интернет, нямаш, може не можеш да обадиш. Може би зависи от станцията, защото ние с Боми... Като излезеш по... Wi-Fi миш, че имаше някакъв. Значи, по тази линия, по която пътувахме, ние нямаше. Добре. Слизам, нали, вече и не знам какво да правя. В смисъл, нямам никаква връзка с нея. Викам, добре, слизам, ще изчакам примерно две влакчета, три влакчета да минат, защото примерно ако тя не е разбрала, нали, или не е получила все пак, да е слязла, окей, да е видяла, че ма няма и да се е качила обратно и да се намерим. Изчаках три влакчета, нищо. И то някакъв... Абе, дори да не е час пик, има стотици хора. В смисъл, ти няма как. То е супер тясно и супер дълго. И както и да гледам, осъзнах колко хиляди русоляви жени с очила има по този свят. Аз виждам, тъкмо виждам някаква глава, която ми напомня за нейната. Обръща се някаква друга жена. Тук бях като тази, не знам дали... Алекс, едно нещо разбрах от историята на Ицо. Не се мисли за много специално, защото се заменима от всякъде. Да, аз го казах. Разбира се, че си го каза. Губя на тази станция, ще намеря другата от теб на следващата. Няма смисъл до следващата станция. На тази станция ще намеря хиляди, които... Хиляди! Шегувам се, бейб. Си уникално. И в крайна сметка викам, добре, няма да се намерим явно по този начин. Това, което ще направиш, ще стигна до крайната ни станция, до която трябва да стигнем, след което ще гледам да имам сигнал по всяко време, така че да може, ако тя се сети... А ще гледаш ли и тя да има сигнал? Също? Ами то това е момента, защото викам си, добре, сега ще изчакам, нали, тя да или да излезе някъде, за да се разберем, или и тя като мен да се замисли да стигне до последната и просто и тя да... И стигам до последната, излизам, вече имам сигнал. Набираме съответно през 2 минути, за да видя тя какво става. Чакам вече 15 минути. Нали? Между там много бързо се случват нещата. Нали? 15 минути не са нищо. А тя като мен си е казала,
Ицо ми каза на другата абсолютно спирка. Абсолютно така решила, да. Аз ще седа и ще го чакам. Ако ще, какво ще да става? Там съм. Той може да разчита на мен, Алекс, че аз съм негово гадже, го обичам и ще седа на тази спирка и ще го чакам. Почти така си я казвам. Не, защото тя е направила това, което сме се разбрали. И аз, нали, отивам на последната ни станция и вече седя на входа, където има обхват и същевременно виждам кой излиза от метрото. И седя, гледам картата и една полицайка идва при мен. От тия британските. Защото, ще взривява метрото, защото аз седя от 15 минути там и гледам картата и и между другото имам черна линия на шапката и през лицето ми. Имах от двете страни на шапката ми черна линия, където се е затворила вратата през лицето ми. Но тя не е помислила, че правя някакви пакости, а че съм някакъв нещастник, който има някакви проблеми. Тя не знае, че е права. Реално да. Ма защото идва при мен и вика: Are you having any troubles? И аз ка: I lost my girlfriend. И тя: Ааа. И вика: Къде се изгубихте? И аз ка: Ето тук е тя. В момента сте ето тук. В смисъл, говориш ми като на момент. Седно съм изгубил майка ми. Още взето така се чувствах. И в крайна сметка, като ви казах, да, ние тук трябва да сме, тя: надявам се да се намерите бързо, и се тръгна. В смисъл, просто греши, че... Видяла е, пипна ли те, така има ли бомби, че така няма бомби. Наистина, много тъпо се почувствах. В крайна сметка, след още 10 минути излезе, Алекс се намерихме. Алекс дойде при теб. Еми, какво да правиш? Чухте ли се по телефона? Моля? Чухте ли се? Ами не, ага. Защото реално ако аз вляза обратно, аз няма да имам обхват отново. И тя ако се върне, и тя има обхват. Ама как е излязла на правилната спирка? Що да, ние имаме една дестинация, в смисъл и двамата трябва да стигнем до едно място. И двамата го знаем и стигнем. Той е показал толкова много неща на толкова много нива. Той е казал: Слушай, какво, Алекс, първо се заменима абсолютно от всякъде. Второ, да знаеш, че ако останеш, аз отивам на крайната дестинация. Другия ми вариант беше, значи, това, което не го направих, викам си: добре, реално тук трябва да стигнем до вкъщи, то е на 15 минути, не може да се прибера просто. Трябваше да се прибереш вкъщи и на Алекс да е падне батерията на телефона. Ти трябваше да се прибереш вкъщи, да се скъпеш, да си пуснеш телето. Ей, пускаш си, гледаш си BBC, стендъп комедийка, кеф, нещо може си поръчаш, рум сервис или такова. Човек, аз в един момент си викам: добре, какъв е смисъл да сега да седя тук пред станция? Следващия момент сега викам си, ако се прибера и се изкъпя, и примерно тя падне под влака, супер тъпо ще ми стане. В смисъл, не че ако гледах телевизия в това време, ще да промени нещо, ама... Бил съм твърде далеч. Бил съм прекалено спокоен. Mm-hmm. Това ще... и изчаках там все пак. Намерихме се лесно, в смисъл лесно. Просто изгубихме 45 минути от живота си за в лутания в метрото. И на следващия ден, понеже тази шапка вече не ставаше за носене, защото нямаше как да изтупаш просто това цялото. Най-смешно е как е дошла полицайката. Ще разберете всичко. Го виждам, смисъл, защото... Ще разберете всичко за шапката и за препятствата на Ицо в следващия ни подкаст. Благодарим ви много, че гледахте. Бяхте супер яки. Чао и доскоро. Обичаме. Бързаме ли?